президента да не се оправдава с наследство, а да назначи министри, които да се справят с проблемите. Нека да дадем време на времето и след като сме стигнали с много тежък дебат до една ситуация, да продължим. Най-яркото име на опозицията в БСП Крум Зарков ще бъде правосъден министър. Сега свършва един политически епизод. Този политически епизод беше създаден от 3 избора и 4 партии различни, които се събраха с целта да направят, най-общо казано, държавата ни правова. Този епизод свърши. Много са анализите. Защо, как, те първа ще се разбира. Сега предстои нов епизод. Най-вероятно ще се мине пред още ни избори за него. Но аз твърдя, че България има нужда да стане това, което е описано в Конституцията си, а именно демократична, правова и не на последно място социална държава. И всички млади, стари или какъвто и да е възраст хора, които работят в тази посока, би трябвало да бъдат наши съмишленици. Наши участници в служебния кабинет. Допускам, че ще постъпи както и първият път. Ще вземе някой представители на социалистите за гърбани. От сега да кажа, няма да носим отговорност за работата на служебния кабинет, тъй като никой не се е обърнал официално към нас като партия да даде предложение за министри. Ние сме партия. 130 годишни. Има органи на партията, които решават тези въпроси. Ако някой иска лично да вземе някого, това е негов избор. Бившият председател на съвета на директорите на ВМЗ Сопот, Никола Стоянов, освободен от поста от Корнелия Нинова, сега поема нейния пост в икономиката и енергетиката. Но да се знае, че БСП не участва в този кабинет. Демокрацията ще бъде в опасност, когато споровете спрат, а не обратно. Естествено, за да може тя да бъде ефективен модел на управление, тези спорове не бива да са замерени с обвинения и обиди, да, а спорове за политики. Надявам се, че крачка по крачка, колкото и е трудно, вървим натам. Прави впечатление масираното присъствие на членове на БСП в кабинета. И то хора, които са ярки критици, както на ръководството, така и бяха критици на последното управление. Демокрацията ще бъде в опасност, когато споровете спрат. Че това правителство ще бъде реваншистки настроено, анти-БСП. Бившият председател на съвета на директорите на ВМЗ Сопот, Никола Стоянов, освободен от поста от Корнелия Нинова, сега поема нейния пост в икономиката и енергетиката. Ще бъдат обслужени интересите на ГЕРБ и на Движението за права и свободи. За кафявото отзад на някои хора, мисля, че други не са виновни да се погледнат в огледалото. Благодаря ви.